Политически коректни позитивни приказки. Епизод 9. Сливи за смет. Живял едно време един много грижовен баща. Той си имал едничък син и го гледал като писано яйце. Всичко му купувал. Смартфони, таблети, шофьорска книжка, диплома за средно образование и какво ли още не. Бащата искал най-доброто за своя наследник, затова го пратил да учи в Харвард. Ти, синко, трябва да станеш учен бизнесмен, а не като мен да ровиш боклука. Всъщност бащата бил собственик на голяма компания за събиране на отпадъци, но не бил много щастлив, защото не можел да си позволи достатъчно голяма яхта, така че хеликоптера да каца на палубата. След като синът завършил Харвард, бащата решил лично да му избере съпруга. Жената трябва да е добра къщовница, а не някоя силиконка, дето само разхожда мопс по моловете. Бащата преценил, че няма да може да намери мома къщовница на местата, които той посещава, и решил да търси другаде. Казали му, че в Родопския край има много примерни девойки и той тутък си се предрешил като местен и тръгнал по селата да дири съпруга за сина си. Само че бързо се сблъскал с неочакван проблем. Момите били в бурки и изглеждали почти еднакви. Бурката е много демократична дреха, защото прави всички жени равни. Обаче това на мене хич не ми помага. Тогава бащата се ориентирал към източна Добруджа и измислил как да открие подходяща булка. Натоварил черния си американски пикап с сливи и започнал да обикаля, викайки: "Давам сливи за смет! Сливи за смет!" От всички страни заприиждали млади и стари жени, които буквално го затрупали с чували буклук, а той давал сливи, даже 3 пъти се връщал до борсата за още. Ето, че най-накрая някакво скромно момиче дошло с малка турбичка буклук и се извинило, че само толкова събрало вкъщи. Браво, моето момиче, ти си много хубава. Миналата година бях мис Добруджанска пролет. Брей, а готвиш ли? Завършила съм хранителния техникум. Дали пък аз да не се оженя за теб? Помислил си бащата, но бързо прокудил тази мисъл. И така, синът му се оженил за мис Добруджанска пролет и двамата заживели щастливо. А пък внуците посещавали щастливия дядо в затвора. Там го вкарали данс по обвинение, че сливи за смет е схема за пране на пари. Край на позитивната приказка.